Така, здравейте и добре дошли отново в новините. Нова страница, както знаете, днес няма да имаме репортери, но ще им се обаждам и аз ще ви предавам какво се случва в различните държави. Така, нека да се обадим на Коста Кофи. Започва видеоразговорът. Ало, Коста Кофи, как е времето там? Защото, знаеш, нямате камери да снимате. Аха, добре, ще предам на гледаш зрителите. Приятен ден! Така, уважаеми зрители, Коста Кофи каза, че там в Белгия е чудесно времето, става за басейни и тем подобни работи. И сега преминаваме към Gaming Hub, където ще се обадим на Йордан Радичков. Започва видеообаждането, видеоразговора. Обаждане. Здравей, репортер Йордан Радичков. Как е при вас времето? Как са турнирите по гейминг игрите? Имате близък кадър, обаче нямате камери за да снимате, но може да ми го пратите и ще ви покажа. Добре, разбрахме се. Добре. Сега ще ви покажем близък кадър от Fortnite Gamer на PlayStation 5. Yes! Направих Victory Royale, печеля сигурно турнира. Ето, това беше близкия кадър. И да преминем за последно в още една категория турнирни игри, а именно турнирът по Майнкрафт. Ето, ще ви покажем още един близък кадър, обаче от компютър. Давай, бий Ендър Дракона! Бий Ендър Дракона! Победих Ендър Дракона. Останете с нас за още мисии, а от мен